Vasile! Casi. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, за хората, които не знаят, може да използвате промокодът ми HEX19 в OZON.BG за 10% отстъпка. Също така и имаме друг промокод, който е HEX-FIFA и той ви дава допълнителни 5% отстъпка на FIFA 20. Той обаче важи само за стандартното издание на играта, което не включва никакви бонуси след това. Освен това, утре от 22.00 съм нажил в Twitch, линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. Тогава ще бъде голямото отмъщение от миналия път. А сега, приятно гледане! Още правим маршмелоу! Аз имам една страхотна идея, която предполагам ще ми спечели играта. Чакай. Какво ще... Лагер е огън съм с маршмело на клечка. Не. 1, 2, 3, маршмело 4, в опаковка. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, за да има център. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Добре, готово. Дайте бързо да го запълним. Охо, някой беше банна току-що. Васе, ти си в Англия, знаеш как изглеждат маршмелоите? Кажи ми как. Еми, бели. Ох, лошо ми е. Толкова много бяло. Нямам идея защо го направих с сняг, но така ми харесва. Трябва да вземем сега черничко. Ще го направим с ето такъв материал. Не ми дава, браво, страхотно. Добре с такъв. Това пък е кафяво. Ох! Ами ще използвам вълна, защото тя си е най-черна. Ооо, Васето си пада по черното. Не, просто трябва да го оформя. Айде. Просто обичаш черно, признай си. Айде. Това го направих. Така. Това е най-неприятното нещо, което съм виждал наскоро, което направих. Браво. Чувай. Съсипах маршмело. Чакай. Ама ти какво точно правиш, че аз не разбрах? По-добре да не разбираш. Мале, не знам дали не го направих. Твърде близо. Какво беше това, бе? Тръгна да се смея, докато пих вода, защото го видях как изглежда отстрани. Добре. Знаеш, ще го трона малко. Ще бъде живо. Да. Охо, монстъра прави жив маршмело. Интересно. Опала. Е, така румени буски. Може би остатък трябваше да бъде една идея по-нагоре. Ако ми стигне време, ще я оправям. Много се надявам. Добре. Абе, горе-долу мисля, че бързо го направих и да. Ще ми стигне време да му вдигна устата с едно нагоре. Къде има вода? Как се слага вода, Васека? Пишеш вода и ти излиза. Ох, това отгоре не знам защо го щупих, честно казано. Така. Я чакайте сега. Добре. Почти се поправих и... Най-добрата новина е, че ще ми стигне времето, защото обикновено то ми куца. Как да вземах сега водата? Бъкет. Добре, само кофа, така. Опана, еми аз съм готов. Почва да го руша. Не, какво направих, бе? Монстърем. Как се взима водата? С кой бутон? Трябва да я заместиш с нещо. Да я заместя с нещо! Ще заместя живота ти, Василе. Ми добре. Така, да добавим сърчица, може би. Не знам. Чакайте. Или така да го оставям. Хайде така ще го оставям. Който от вас не е слушал този човек, ами да отиде и да го направи сега. Да видим какво са направили и останалите. Мале, добре. Този си пече маршмелоу.
Охо. Добре, бе, само аз не съм уцелил формата, бе, защо? Добре, сериозно ли не знаеш как изглежда? Оооо! Какво тия се молят на бога на маршмелолите? Да, ето още един маршмелол. Добре, има и по-лоши от моето. Това прилича просто на фейка. О, това е много яко. Е, ама това го е направо след пиле. Знаех заради пилето. Да. Супер пул. Какво е това, бе? Розов маршмелол. Има и розови, дам. А, ето. А, не, това не е моето. Ето го и моето. Е, легендари, разбира се, какво друго може да дадем на Shadow Gags. Вижте как се е постарал, прилича се, едно съм се изплюл на земята. А ти си се изплюл на земята? Защо има вода? Защото не можа да я махна. Същата идея като моята. Маршмело в ада. Ай. Васе, като моето. Бихате. С кое са ме били? Това прилича на шахматна дъска. Ей, твоето на какво прилича? Опа, на моето прилича на победа! 70 точки! Нагласено е, Василе. Кой ти каза? Аз. Ей, добре. Забелязах го сам, щом не спечелих аз. Човек, как ще направя овца? Смисъл... Какво интересно могат да направя? Пиксел арт коза. Овца. Добре, хора. Ще направим някаква странна овца. Такава каквато не сте виждали досега. Я да видим дали ще успея да ми се получи чай сам. Аз ще направя най-иновативното нещо, което сте виждали в 21 век. Ето това ще бъде моята... овца. Ето така. Човек. Това е най-изродското нещо, което мога да направя. Честно. Не бой се, ти само изродски неща правиш. За такава глупост едва ли някой би се сетил. Но аз ще се опитам да постигна своя цел. И заедно с нея да спечеля отново. Васе, няма да гласувам за тебе пак. Млъкни. Защо не гласуваш легендари за моите, аз няма за твоите повече, макар и да са хубави. Монстъра заслужава повече. Тъй сега. Васе, тъй сега. Какво сега? Проблем. Нямаме друго кафяво. Окей. Ето това ми харесва. Ще направим главата и оранжева. По-скоро нещо има ето така като грива. За да я отличим. А не, всъщност това може да бъде шал. Да. Добра идея за шал. Няма да повярваш какво прав в момента, човек. Но това може и да ми спечели играта. Ми, надявам се. На мен да спечели, не на теб. Виждал ли си? Така... Не, чакай, ето така ще окей. Тук. Тук. Това ще бъде определено шалче. След което трябва да и направим очите. Какво направи бе, човек? Не знам, нещо се задавих и не мога да спра да кашля. Браво. Опа, бяло, тук ще добавим. Ти само за бяло мислиш бе, човек. Розово. Чакайте сега. Може би черни. Дам, я да пробваме. Мале, 2 минути. Лошо. А, стана много сладка. Ето така. И сега да й облечем един пуловер. Бързо. Монстъре, дай цвят за пуловер. Бял. Не бе, ти нормален ли си? По-нормален съм от теб, Васил. Ето такова лилаво. Така... Хайде, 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 бързо. Минута и малко имам. Не съжалявам. Твоята овца не искам да печели.
О, това ако не спечели, не знам. Трябват ми бутончета. Ето... така. И да не каза, че не искаш моята овца да печели. Да, не искам твоята да печели. Съжалявам. Само моята може да печели една минута. Много лошо. Опа. Трябва да го направя да... така. И... бързо. Бързо, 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 бързо. Така. Ами... мисля, че съм почти готов. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и готово! О, това моето трябва да спече. Кво си ти, бе? Погледни го в лицето, бе! Бързо, бързо, бързо! То няма лице! Мале, това по-страшно от моето! Чакай, това е коза, това не е овца! Не, овца е, ама някаква смеска е. Това, това е прилича на мечка по-скоро. Това е полярна мечка с дървен. Ето я и моята! Е, добре, тук съжалявам, няма как да не ти дам легендари, съжалявам се. О, да. Защо там? Може... уу, бей, гадини! What? Нямам търпение да дойде моите. Моите добре, това отново прилича на коза. Ето я и ето, на монстъра, човек! Това, да не ти казвам на какво ми прилича. На какво? Легендари! Мале, ако спечели ще те убия. Това прилича на кокошка. Този се опитал да направи копи-пейст, но не му е стигнал време. Ама хареса ли ти моите, кажи си. Да бе, да бе, хареса ми. Ще ти ка... на какво ти приличаше, ми кажи? На Годзила. А, Годзила коза. Овца. Това е... може би ще са на второ или първо място, човек. Какво? Ти ебаваш ли ме? What? Къде? Как мога да видя на кое място съм аз? Пише ти, аз съм на трето място! Как? Аз съм на второ! Как си пред мен, бе? Не видя ли каква яко коза, бе, овца имах, бе? Годзила винаги печели. Скоро ще се самоубия. Моята овца беше най-сладката! Ама моята беше най-чудовищната. Да, но не приличаше на овца. Какво трябва да строим? Не видях какво трябва да строим. Ма аз лестах, приключихме. Така ли? О. Не знам какво трябва да строиш. Ами хора, надявам се клипът да ви е харесал и на вас моята овца да ви е харесала също. И хаштаг в коментарите овцогодзила. Или овцозила, едно от двете си изберете. Овцозила звучи май по-добре, не знам. Да, овцозила. Така че ако клипът ви харесал, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!